управлението. Правилно решение. Закъсня с подаването Габриел Бертан. Жерсон Кабрал. Кабрал, удар на Кабрал, избива Даниел Кайзер. Коварно летеше топката към неговата мрежа. Кайзер се презастрахова вместо да лови. Избива в страни. Отново изпълнението на Жерсон Кабрал в обсега на Даниел Кайзер. Вратаря на Ботев игра на сигурно в страни от вратата. И пак Обертан. Търси подаване в наказателното поле. Това е много опасно. Резултатът може да бъде открит. Какъв пропуск. Топката преминава в страни от вратата. Най-добрата атака на домакините от началото на матча. Близък план на Давиде Мариани. Да видим какво стане. Ето как се измъкна Станислав Костов от външната страна срещу Кристиян Димитров. Върна добре топката назад към границата на вратарското поле. Но там Давиде Мариани не можа да се разпише. Имаше и рикошет в крака на Димитър Пир. Около 6000 зрители има на стадиона. Сега много подаване към Милош Цветкович. Той с ниско подаване по тревата. Шанс за Левски, 1-0. Левски повежда в 29-та минута. Кой друг, ако не е Станислав Костов. 12-ти гол за него през сезона. Костов не спира да бележи. Отново цялата атака на домакините. Подаването на Станислав Костов в дясно към Цветкович. Много добре се откри Костов, за да получи в наказателното поле и да шутира по диагонала, за да насочи топката във ъгъла на Кайзер. Асистенция на Милош Цветкович. Гол на Станислав Костов. 12-то попадение за тарана на сините. А това е четвъртия гол в пас на Милош Цветкович през този сезон. Радостта на Станислав Костов. Веднага побърза да прегърне Цветкович. Удар на Летелев! Митрев спасява! И изпраща топката в корнер. Намесата му. Още един шут към Митрев. О, каква грешка на Митрев! Не може да бъде. Ботев Пловдив изравнява резултата. Каква грешка! Още веднъж. Груба вратарска грешка. Антонио Вутов беше достатъчно смел, за да отправи удар от дистанция, така че не бива да отнемаме от изпълнението на Антонио Вутов. Той се усмели да стреля. Митрев сбърка. Левски бот. Синя атака. Давиде Мариани. Подаване на Мариани в наказателното поле на Ботев. Пловдив се развива ситуацията. Налага се Кайзер да излиза. Ето я зоната на Ботев Пловдив при статичните положения. Центриране на Давиде Мариани. Удар 2-1 за Левски. Левски повежда с 2-1. Халит Ян в близък план. Не е сред най-обичайните голмайстори на Левски. Тук с чудесно пласиране. Съвсем сам, непокрит. Намерен от Давиде Мариани. Просто сложи вътрешната част на кодилото, за да насочи топката. Не спасяемо в мрежата на Даниел Кайзер. От толкова близка дистанция. Няма вратар в света, който да може да реагира. Левски Ботев Пловдив 2-1. Халит Ян, който отбеляза дебютния си гол за Левски. Прекрасна игра в центъра на терена на Антони Белмонт. Габриел Бертан, Обертан! И това е 3-1 за Левски. Станислав Костов отбележи втория си гол в матча. И Левски повежда с 3-1. Отново така добре познатия поклон към публиката в синьо. Отново подаването към Габриел Бертан. Мисля, че нямаше засада на Станислав Костов, който заходи зад гърба на Кристиян Димитров. В точния момент пусна топката Обертан и Станислав Костов направи безпомощен Кайзер за трети път в двубоя. Много добре усеща тези ситуации Станислав Костов. Къде точно да застане, къде да потърси топката. Още веднъж топ кадър в момента на подаването. Кристиян Димитров покрива засадата така. Прави резултата 4-1. Бързо изпълнение на корнер. Мариани не покрит в наказателното поле. Щастлив рикошет се получи за него.
и след това насочи топката във вратата на Даниел Кайзер. В обратния ъгъл изпрати своя шут. Имаше и късмет, разбира се, шанс е част от играта. После и при удара имаше рикошет, който се получи въз. Джерсон Кабрал, Серджо Буш, едно докосване към Станислав Костов. Няма засада, суматока в наказателното поле на Ботев и топката е изпратена в тъч.